Здравейте на всички! Аз съм Даяна Христова, основател и директор на Център за професионално обучение Beauty and Style DP. Ако сте ме гледали в предния клип, вече знаете, че за мен това не беше просто проект, а една доста дълго чакана и най-вече сбъдната мечта. Но днес искам да ви разкажа защо тази мечта беше толкова важна да стане реалност и защо я следвах от самото начало до края. Като курсист преди години минах всякакви обучения. Добри, лоши, вдъхновяващи или разочароващи. Видях от първо лице как на някои места те третират като средство за приход, а не като човек с мечта и с желание за реализация. От тези хора се научих на най-ценното. Какво да не правя един ден, ако реша да стана преподавател, и какви хора да не бъдат част от моя център. Но знаете ли, срещнах и такива хора, които запалиха огън в мен с професионализма си, вниманието и отговорността към всеки курсист. Този тип хора ми показаха какво значи отговорност и какво е да обучаваш от сърце и да дадеш максимума, за да може всеки курсист да усвои нужната информация за дадения курс. И вече имах право на избор от кой тип хора да стана. Да стана обучител и да раздавам документи просто така, или да стана обучител, който наистина му показа курсистите. Избрах. Да стана обучител, но си обещах нещо и то беше: курсистите ми няма да излизат само с документ. Ще излизат с увереност, с реални умения и най-вече с уважение към професията, защото всяка професия заслужава уважение. Успях да докажа на себе си и на всички курсисти, които минаха през мен, разбира се, че съществуват истински обучения. Защото моите обучения винаги са били едни от най-дългите по време. Не защото искам да задържам някого, а защото знам, че за 1 или 2 дни малко трудно да станеш професионалист. Всеки, който е бил в моите курсове, го е усещал и не веднъж даже са ми го казвали, че аз не съм там просто за да взема пари, аз съм там, за да съм част от тяхното начало. И ето така се роди идеята за Beauty and Style DP. Център, в който всичко започва от стойността, а не от бройката. Център, в който се събираме хора, за които професията е повече от занаят. Тя е клауза. Обучители, които предават знанията си с грижа и отговорност. Хора, които не искат просто да пуснат курсиста си, а да изградят него като професионалист. И да, днес търся точно такива хора. Професионалисти с опит, с етика, с любов към това, което правят. Хора, които са готови да застанат зад името си и зад курсистите си. Вярвам, че аз не съм единствената, която цени качеството пред количеството. Но в моя център това не е пожелание, а е принцип. Защо ли? Следва да разберете. При 10 негативни отзива за обучител в рамките на 1 година, договорът се прекратява автоматично и не подлежи на абсолютно никакъв коментар. Защото тук няма място за компромиси. Защото става дума за съдби, за бъдещи кариери, за доволни клиенти. И също така става въпрос за мен и моя център. Защото аз искам да сме от тези малкото, където наистина обучават. Но, ако се чудиш как ще разбера за тези отзиви, не се притеснявай, винаги има начин. Аз лично ще се свързвам с курсистите след всяко обучение, чрез телефон за обратна връзка. Защото това са реални мнения от реални хора, които се обучават все пак в моя център. А именно техния глас ще ми показва дали вървим в правилна посока и дали това, което се стремя да го постигна,
не е само мит. Ако ти, въпреки всичко, си професионалист, който иска да предаде натрупаното с години, ако имаш желание да изградиш, да вдъхновиш и да водиш със сърце, мога да отворя широко вратите за теб и да кажа: добре дошъл в CPO Beauty and Style DP. Свържи се с мен, без формалности, без посредници. Може би това е твоят следващ голям път, а аз ще съм тук, за да вървим заедно по него и да покажем на света, че все още има курсове, които са стойностни и си заслужават. Благодаря на всички. Хубав и успешен ден!